Световна премиера в Женева направи концептуалния GT. And the elements of a traditional Gran Turismo. In other words, all these elements, these classic features brought together in one car. Германците имат идея за създаване на съвършено нов клас автомобили, наречен PAS – Progressive Activity Sedan. И според главния му дизайнер Крис Бенгъл, пета серия GT е създаден отвътре навън. Помислихме какво можем да предложим на своите клиенти и резултатът бе пета серия GT, каза Бенгъл по време на официалното представяне на концепцията. Пета серия GT е по-висок от обикновен седан, но по-нисък от SUV. Покрива има линия, която е заоблена като на спортно купе, а четирите врати са без рамки на стъклата. Дължината на концепцията е 5 метра, широчината е 1,90, височината е 1,56, а между осието 3 метра и 7 см. Външно колата прилича на купе, но всички 4 места са пълноценни дори за високи хора. Концептуалният пета серия GT има панорамен стъклен покрив и задни седалки, които могат да се придвижват самостоятелно напред и назад с 100 мм. След сгъването на седалките от задния ред се получава товарно пространство с обем 1650 литра. Задната врата по форма прилича на такава като на обикновен хетчбек, но по принцип на работа прилича на системата Twin Door, патентована при новата Шкода Superb. Багажникът е от 430 до 570 литра. Като качество и лукс, оборудването на пета серия GT може да бъде приравнено с това на лимузините от 7 серия, а серия на автомобил със същото име очакваме да видим в края на годината.